Добре дошли в SH Design, мястото, където всяка идея оживява чрез 3D принтер и лазерен гравьор. Ние създаваме уникални и персонализирани изделия, които съчетават красота, стил и функционалност. От изящни декорации за маси, табелки, кутийки за бижута, до практични аксесуари и подаръци за специални поводи. Всяко наше творение е внимателно изработено, за да носи радост и спомен. В SH Design вярваме, че детайлите правят разликата и че персонализираното творчество може да направи всеки момент по-специален. Независимо дали търсите оригинален подарък, декорация за празник или просто красив предмет, който да впечатли, ние сме тук, за да превърнем вашите идеи в реалност. Присъединете се към нашето пътешествие в света на иновативния дизайн, където всяко изделие разказва своя история и носи уникалност и красота във вашия живот. Открийте магията на персонализираните творения с SH Design. Не забравяйте да ни последвате, за да получавате нашите нови предложения.